Готови ли сте? Ще ви хареса. Your time starts now. За да умреш щастлив, трябва да си важен до края на живота си. Българина наистина успява да научи някакви неща с окроци и с облаго, ама повечето случаи са доста кютек. Целта е да не се нокаутирам през цялото време. Штракът с пръсти, тези, които са между 30 и 40. Life is a combination of magic and pasta. Ако ние не променим героите в играта, която виждаме в последните години, няма как да видим активна промяна. Безплатна услуга няма, а читавата информация ще става все по-ценна. We must shift away from seeing migration as potential political tool to a tool of potentials. Employee happiness really is human happiness. As we shatter every glass ceiling above us. And this is why I cosplay. Звучи просто, но спасява животи. Бъдете вие предизвикателство.